Да. Зорино хоро в размер 11/8. Моя обработка. Хорото е направено от различни елементи, които се изпълняват в кривите хора, характерни за Пазарджишко, като най-интересният елемент е хлопките, които са така наблюдават се в хора, които се изпълняват в град Съединение. Хорото е 12 такта. Първите 3 такта са основна копаница, която се движи по хорото. Раз, два, 3, 4, 5, 2, 2, 3, 4, 5, 3, 2, 3, 4, 5. Четвъртият такт. Раз, два, 3, 4, 5. Две бавни стъпки и две бързи. Останалният свободен десния крак. Веднага след това кръстосваме левия отзад. Раз, два, 3, 4, 5, дъга с десен. Стъпка, подскок, прескок. Още веднъж. Раз, два, 3, 4, 5, дъга, 2, стъпка, подскок, прескок. Десен кръстосвам отпред. Раз, два, 3, 4, 5, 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 кръстосвам вляво, 3, 4, 5, отзад, 2, 3, 4, 5. Цялото хоро. Раз, два, 3, 4, 5, 2, 2, 3, 4, 5, 3, 2, 3, 4, 5, бавна, бавна, бързи, отзад, 2, 3, 4, 5, дъга, 2, 3, 4, 5, отпред, 2, отзад, набива ляв, отпред, 2, 3, 4, 5 и раз, 2, 3, 4, 5, 2, 2, 3, 4, 5, 3, 2, 3, 4, 5, отзад, 2, 3, 4, 5.